миналата седмица България официално в предизборна кампания за вота 2-1. В рамките на следващия месец в твоя ден ще видите представители на различни политически формации. Днес тук е Деница Симеонова, водач на листата на Продължаваме промяната Демократична България за Враца. Тя е кандидат и за евродепутат от коалицията и е на четвърто място в листата. Добро утро! Добро утро! Сега ще започнем обаче с новината, която анонсирахте още вчера. Днес вече е внесено искането за свикване на извънредно заседание на парламента от Продължаваме промяната Демократична България. Вчерашните изказвания на премиера Димитър Главчев и социалния министър по отношение на тази суматоха, която се получи, колко ще бъдат увеличени пенсиите от 1 юли 10 или 11%, и изявленията на Димитър Главчев, че това нещо ще бъде с 11%, не ви ли успокои? Защо искате да бъде свикано извънредно заседание на парламента? Изключително е важно да няма спекулации по този въпрос. Затова ние считаме, че именно в Народното събрание трябва да се изясни защо въобще се появи доклад, в който имаше 10%. Бях в Криводол, община Криводол, този уикенд на среща с симпатизанти и хората бяха изключително притеснени от това, че може би това увеличение ще ги ощети с 8 лева на пенсионер, както ние сме изчислили. И това е част всъщност от нашата стратегия в политиката. Ние да правим така, че да си, има прозрачност и да се знае какво се случва. Защото виждаме служебния кабинет в момента какво прави на Главчев, а именно опитва се да се направи някаква промяна, която не е добра за хората. Ако имунната система на обществото не се задейства, ако и ние като партия, която се грижи за хората, не вдигнем шум, това решение ще си мине. Ако се вдигне шум... Той каза, че не е било предложено. Нека да разберем. И това идва от този дисонанс в бюджета, който всички вие гласувахте в парламента. Далеч преди изборите да бъдат като план, е записано 11%, но така нареченото швейцарско правило и изчисленията между инфлацията и средно осигурителния доход правят така, че данните са по-ниски от обичайните и това води до изчисления, че увеличението може да бъде не с 11, а с 10%. Но вчера кабинета каза, че всички представители на кабинета ще гласуват за увеличението на 11%. Затова с какво, ако Главчев излезе утре или когато се свика парламента и каже ми, ето, ние увеличихме с 11%, за какво ще бъдат насочени другите дебати? Дебатът трябва да е насочен към това какво наистина искат партиите в парламента, защото когато стана въпрос за великденското раздаване на пари от джипката по един стар модел, тогава се видя кои партии гласуваха. Искаме да видим и сега по какъв начин партиите ще задължат служебния кабинет да свърши това. А иначе за служебния кабинет видяхме как те казаха, че не знаят кой е внесъл в Министерски съвет решението за детската болница. Не знаеха как са го взели това решение. Така че аз мисля, че в момента има работещо Народно събрание, депутатите получават заплати и трябва да си влязат в ролята на контрол на властта. Преди малко излучихме изявлението на управителя на Българската народна банка Димитър Радев, който каза, че за въвеждането и устойчивия път на България към еврозоната е необходима устойчива проевропейска политическа конструкция. Как вие виждате устойчивата проевропейска политическа конструкция, създадена след 9 юни, която да съдейства, защото това е един от приоритетите и на Продължаваме промяната Демократична България, влизането в еврозоната? Преди да отговоря на този въпрос, бих искала да обърна още нещо внимание, което е важно, свързано с еврозоната. А именно, виждаме в последните години това неразбиране и смея да кажа кампания срещу еврото, която целеше да подведе хората въобще за това, защо еврото ще е добро за тях. И тук на първо място, тъй като не с вас си говорим и в контекста на европейските избори, е изключително важно в Европа да имаме представители, които постоянно водят диалог с нашите граждани и ми обясняват кои решения са добри и защо. Ако това се случва постоянно през 5-те години, а не в 1-2 месеца на кампания веднъж на 5 години,
тогава няма да има нужда да обясняваме въобще защо решението за еврото е добро. Това отне доста време и доста дебати в парламента, които бяха, които водеха до заблуда. Разбира се, това, което е важно да се каже, че се свърши много важна работа през последните 10 месеца, за да може сега да се говори въобще за пътя на България към еврозоната през 2025 година. И тук алармирам за нещо друго, което е важно извън мнозинствата и това проевропейския път на България да продължи, а именно работата на служебните кабинети да не бъде такава, която да уврежда именно това развитие. Какво имам предвид? Спомняте си служебния кабинет от миналата година, който внесе един проекто бюджет с 6,5% дефицит. 6,9% беше, даже ето вие ме поправят още по-висок. Това беше огромен сигнал към Европа, че България не се е запътила към еврото и че не е сериозна в този приоритет. Тоест, трябва да внимаваме, именно за това казах по-рано, парламентарен контрол и върху служебната власт, за да не се направят решения, които по някакъв начин да изпратят грешен сигнал. Още един съвсем кратък пример за резерва. Видяхме отново много шум за нищо. Видя се, че резерва трябва да се следи в определен период от месеца, а не да се залъгват хората, че пари нямало. Все пак бяха отменени решения, които пренасочваха средства от резерва и за топлофикация, и за фонда. Но как ще отговорите на критиките, че след 10 месеца управление на правителството на Николай Денков има опасност първо за повишаване на дефицита и застрашаването от влизането в този критерий за дефицит? Хубавото е, че инфлацията поне намалява. Експертите казват, че това е устойчива тенденция, но все още сме отвъд критерия за инфлация. Смятате ли, че това ще бъде наваксано и как ще отговорите на критиците, че всъщност управлението през последните 10 месеца е причина за това? Аз отговарям на критиците винаги с данни. Данните показват, че през последните 10 месеца в България възнагражденията са растяли най-бързо в целия Европейски съюз. А също и по покупателна способност най-после не сме последни в Европа и даже изпреварваме една държава, която често е давана за пример от, да кажем, някои неевропейски партии, а именно Унгария и техния модел. От друга страна видяхме и, че завърши миналогодишния бюджет с един съвсем добър 2,2%, мисля, че беше финално. Видяхме една наистина растяща икономика и видяхме добри резултати. Сега предстои и конвергентен доклад, предстоят доклади, които да оценят нашата работа и данните показват и статистиката, че тези твърдения не са реални. И толкова за икономиката. Да ви върна към политическия въпрос, защото не получих отговор. Да. А как виждате устойчивата проевропейска политическа конструкция? Смятате ли, че в нея трябва да продължи продължаване на промяната Демократична България да управлява под една или по друга форма, ама вече не като сглобка, а може би като коалиция, защото и ваши представители заговориха за това, с ГЕРБ, СДС, с други формации, с подкрепата на Движението за права и свободи, както направихте промените в Конституцията, или виждате друга конструкция, която обаче дали се вписва в устойчивата проевропейска политика? Какви са очакванията според социолозите в подобен парламент? Поне за сега можем да говорим със сигурност за Възраждане, за БСП. Другите са ИТН дават също резултат отвъд 4%. Къде ги виждате вашите бъдещи партньори? Бъдещето на България трябва да е свързано с реформи. Социологическите проучвания показват, че 80% от българските граждани искат промяна и по-справедлива правосъдна система, искат да няма уредени конкурси, искат да няма едно кухо здравеопазване и такова, което когато се стигне човек до болницата, да се притеснява повече от това дали там ще получи добро обслужване или по-добре да търси някъде на запад или на друго място лечение. За да ги има тези реформи, нещо друго видяхме през последните месеци и то беше, може би, много показателно и много добре, че се случи. Видяхме, че когато се сложат на масата конкретните дати с конкретните искания към определени партии, които иначе правят много проевропейски заявки, тези реформи не се осъществяват. И ще ви говоря съвсем в конкретика. Аз 2 години подред съм председател и заместник-председател на Комисия по въпросите на Европейския съюз, следя отблизо плана за възстановяване и устойчивост и реформите по него как се движат. Ами когато стана въпрос за
четири реални реформи, от които зависи второто плащане по плана за възстановяване. Попълването на антикорупционната комисия, закона за личния фалит, закона за защита на лицата, които подават сигнали за корупция. Тогава видяхме, че тези проевропейски партии се дръпнаха. Така че ние виждаме управлението там, където има партии, които наистина изпълняват това, което казват, с ясни реформи, с ясни дати и поемане на ангажимент за това. Ако те не искат да поемат такъв ангажимент, за нас ние не се страхуваме да бъдем и в опозиция. Добре, нямаме много време, иначе бих ви задал въпроса в записаните от вас правила за две трети мнозинство, именно посочените от вас реформи. Антикорупционната комисия, Висшия прокурорски съвет, Висшия съдебен съвет, за това се изискват две трети. И щях да ви попитам в какво мнозинство ще се чувствате по-комфортно, в това на ГЕРБ, СДС и ДПС, с което променихте конституцията, или в мнозинство с БСП, Възраждане и някакви други формации? Имате ли кратък отговор, за да почнем за европейските теми? Докато политиците търсят комфорт, а не търсят доброто на хората, ще сме се тук, където сме, така къде че ние комфорт не търсим. Къде може да намерите тогава добрата посока в мнозинствата, които посочих? Аз вече ви отговорих. Там, където тези реформи могат да се осъществят, и проевропейския път на България е осъществен. Това е нашата визия, многократно повтаряна. Коя ще е кауза номер едно, ако, разбира се, бъдете избрана за европейски депутат? Кауза номер едно за мен е Европа да е по-близо до нас. Какво имам предвид? От разговорите ми с хората в последните седмици аз направих множество срещи и дебати в редица български градове вече. Виждаме това, което и вие вероятно наблюдавате. Българските граждани не знаят какво прави Европа за тях. Не знаят защо Европейския съюз може да помогне на техния малък и среден бизнес, чрез какви механизми. Какви са възможностите, как да достигнат до тях. И тук трябва да бъдат избрани хора, които от една страна разбират много добре механизмите и начините, по които те могат да допринесат за България и за развитието и в Европа, но от друга страна и хора, които са в постоянен контакт с българските граждани, така че този евроскептицизъм да не продължава. И не веднъж на 5 години да се случват тези срещи, а на всяко 3 месече да има приемни, да има срещи предимно с млади хора, с неправителствени организации, студенти, училища. Моя приоритет ще бъде европейските програми и възможности да бъдат близо до нас, да увеличим програмата, бюджета на програмата е разум, така че повече млади хора да се чувстват проевропейци. А от друга страна за бизнеса, наистина да направим така, че България да е в центъра на иновационната карта в Европа. А в предварителния разговор много любопитно ми стана една ваша бъдеща кауза за използване на уреди втора ръка. Да обясните малко повече, защото това със сигурност би било любопитно за зрителите. Благодаря, че ми давате възможност и за това. Още един мой приоритет е именно как да преизползваме наличните ресурси, как да имаме една реална кръгова икономика, която от една страна да ни прави по-богати, от друга страна да не нанасяме щети върху природата. И тук аз съм от поколението, което виждаме бъдещето на България, бъдещето на европейската икономика да е по-екологично съобразно. Самата аз съм създала стартираща компания, която се бори с разхищаването на храна, което пък е петия най-голям замърсител на околната среда в света. Смятам, че политики, законодателство, което насърчава от една страна при използването, както и вие посочихте, на електроуреди или предаването им за рециклиране, така че те от тях да могат да се произвеждат нови такива. Ето вече във Франция има реален закон за ремонта на дрехи, обувки, на мебели, да има облекчения, така че да може хората да не купуват толкова много тази свръхконсумация, която ни прави и много зависими от държави като Китай. Имаме чудесно производство тук в Европа, върху което трябва да се фокусираме. И когато гледаме на тези икономически процеси съвсем съобразно и от към екологична гледна точка, и от към просперитет, смятам, че Европа може да бъде и по-автономна, и по-зелена, от тук и България, и българите да живеят по-добре. Само много кратко, защото имаме по-малко от минута. За Северна Македония как ще се реши въпроса? Близ въпроси вече.
За Северна Македония въпрос е решен още с кабинета Петков и така нареченото френско споразумение, където българите трябва да бъдат вписани в тяхната конституция. Няма как да бъдат направени отстъпки, защото това е в техния предприсъединителен договор за член на Европейския съюз. И тук вярвам и видях и служебния кабинет реферира именно към това решение, което беше добро и което отстоява тук нататък позицията на България. Военната подкрепа за Украина? Военната подкрепа за Украина от страна на Европейския съюз трябва да продължи, като тук България е на ключово местоположение, като може да произвежда боеприпаси, именно тук в Европа. Знаете, може би Европейския съюз цели да се фокусира върху боеприпаси, произведени в Европа и върху общи обществени поръчки, което смятам ще допринесе и за българската икономика, а от друга страна ще подпомогне защитата на мира на целия европейски континент. Чудесно, влязохме точно в времето, накрая. Да кажете, разбира се, номера на бюлетината и защо хората да гласуват за вас. Да, аз съм персонал. Кандидата на Северозападна България за Брюксел с номер 14, 104 преференция и водач на листата за Враца. Отново 14 и номер 1 в листата. Да ви пожелаем тогава, след края на мандата, като дойдете да гостувате в студията, Враца да не бъде вече в дъното на класациите по бедност на Европа. Точно така. Благодаря. Добре, благодаря. Това беше Деница Симеонова от Продължаваме промяната, Демократична България.